По традиция на днешния ден знаменосците от 12-ти клас Божидар Божилов и Радостин Пенчев и техните асистентки Нина Жечкова, Яница Веселинова, Росица Димитрова и Седа Бейнур предават знамената на 11-класниците Димитър Здравков, Момчил Младенов, Ива Стоянова, Дилек Гюнай, Мила Николова и Гюлбен Ахмет. Сдаване, почни. Знаменосци по местата си ходом, марш!